السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المصومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. इस आयत का तर्जुमा यह है че за хората, които те харесват жените и деца и много злато и сребро и така и коне и животни и полета, те са красота за тях. Това е само за малко време нещата те са и най-накрая ще се върнете при своя Бог и това е най-хубаво място. Бог показва тези неща за онези хора, които забравят своя Бог. И само целта им става светските неща. И когато човек забрави своя Бог, тогава дявол напада на него. Тези всички неща са създадени от Бога и те са награда от Бога и трябва да ги използваме. Обещания Масия алейхиссалату вассалам с ясни думи каза, че за търговията, да изоставят търговията, това не е правилно. Трябва да се правят сватби, това е традиция на пророка. И така другите работи, последователи също вършили, те имали милиони пари, някои последователи имали тези пари, но те не се обръщаха към съветските неща. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че трябва да помнете, че Бог не желае това, че вие да изоставяте светските неща, но той желае, че онзи, който пречисти своята душа, той ще има успех. Той каза, трябва да правят търговия
да вършите земеделието и да работите и каквото искате да вършите, но да събирайте душата си да не подчинява на Бога. И да не так става така, че тези неща, когато вършите, да забравяте своя Бог. На друго място той каза, че правата за съществото си са позволени, но не е позволено да вършите лошития от съществото си. Това нещо трябва един вярващ винаги да представи пред себе си, че да не обича светските неща така, където той да забрави своя Бог. Както Бог каза в този стих, за хората, те харесват другите светските неща и след това Бог обяснява, че какви неща са хората не искат тези неща само за няколко време. Това Бог казва за онези хора, които са вътре в душата им, вътре в любовта за светските неща, за материални неща, те само искат тези неща. Шахват означава, че силно желание за нещо. И всеки момент човек да търси тези неща. Това означава също, че някой нещо или сел, и такава нещо или сел, който е само за светските неща, който не е хубаво, или за секс, повече желание да има за това, това също е шахват. И където Бог каза, че желанието за тези неща са сложени вътре в сърцето, това не е от Бога този обич. Така няма да ползвате благодата на Бога. Но тези неща идват от дявола. Това желание, това не е харесване нещо, или това не е красота. Толкова желание има за красота, за тази красота, човек да получава това нещо, винаги той е неспокоен. Един необикновен обич той има към светските неща. И когато до тук той дълбоко отива в светски неща, тогава това не става благодат от Бога, това са дяволски желания. И така човек, когато иска да ги получава, той използва всичките непозволените неща, и ако иска да използва, той ги използва. И това ни гледаме в светските неща, за хора, за парите, за по-високо място, за прелюбодействие. Хората не спазват границите. Или правят сватби, да получават пари и имоти. Желанието е, че жената да е много богата, и така и за другите работи. Само и само те гледат светските неща. С некъсметлие, въпреки това, че Бог на мусулманите дали много красиво и хубаво учение и също предупреждава да пазете се от такива желания, да не отидете толкова далеч, че това да стане целта на вашия живот. Защото тези светските неща, те са само за едно време, те са временни неща. И да гледате себе си, че един ден ще се върнете при своя Бог. Ще станете пред Него един ден. Но въпреки това мусулмани, те много хора гледаме, че те само вършат тези светските неща. И те забравиха целта за своя живот и ходите и властите и всеки човек, който има възможността
той опитва, че колко е възможно и както е възможно, той да получава тези светските неща. Когато такива желания са в лидерите на народа, тогава има вреда за народа. В днешната епоха, който гледаме раздор в мусулманските държави, то е за това, че Бог, онези, които са далеч от религията, които са светските хора, които Бог каза, това е състоянието на мусулманите. Лидерите само събират пари и зовайки името ще служат на народа, но ги крадат. И така с двете ръце така крадат, че човек не може да мисли. И тези пари, те нямат болка за народа си. И те по името на религията също ходите и искат хора да вървят след тях и така да имат власт или да използват властта и да събират пари и да правят имоти. Те зоват името на Бога, но нямат страх от Бога. И техните дела не показват никакъв страх. В Пакистан ние гледаме същото положение. Мусулманските лидери на мусулманския народ, те ги убиват като зеленчуци, но те не изоставят властта си. Това много в държавите гледаме такава положение. И те опитват, че да имат вечна власт и да показват, че колко са могъщи и техните кореми не са пълни с тези пари. Защо? Че мусулманските държави, въпреки това, много държави такива са, те имат пари и те имат ресурси, но положението е много лошо, че беден става по-беден и той не може да получава храна за едно време. На Саудитска Арабия хората казват, че много има пари, но там повече има бедност. Въпреки че те имат нефт и пари, но там много бедни хора има. Само които са богати и лидери, те имат алчност. Много милиони долар те харчат само в един ден. Тези хора, те получават непозволените пари или вземайки правата на бедните и така те харчат на непозволеното място. Нека Бог тези лидери на тези саре, на тези хора, които само искат за себе си, да им даде разум, да не събират пари, да използват правилно тези пари. Амин. Така те ще получават радостта на Бога. Там за материалните неща, тяхната власт и сила ще имат немусулманските власти и да няма да се кара с тях, те ще подчиняват на тях. Ние гледаме, има шум за Йерусалим, че американският президент каза, че там това ще бъде столица. И той каза, че това е столица на Израил. И Израил има там всичките офиси, но другия съвет не позволи за това. Но след този зов има много шум в света. Но има шум и има и държави, които са против това решение, но
всичко това заради слабостта на мусулманите. Мусулманите воюват помежду си и има неспокойствие и няма мир в държавите. Затова те имат възможността, че такава положение да има. Да зоват така. Американският президент иска, че мусулманите помежду си да няма мир при мусулманите. И това, и те както искат да вършат. Саудитска Арабия, който сега зови, че решението на президента на Америка те няма да приемат преди няколко дни. Той казваше да на тях срещу Иран. Това беше с Америка. Те трябваше да ги събират на това място, че ние сме с всичките мусулмански държави, че срещу мусулманите няма да позволим някой власт да стане срещу мусулманите. И така, които вършат срещу Йемен, там те вземат помощ от големите сили, да показват силата си, само заради за властта си и да използват ресурси на Америка. Те казват да на Америка за малко неща, за те отидоха за светските неща, те отидоха от далече от Бога. Това беше резултат от, че тези хора стават по-силни. Обещания Масия алейхиссалату вассалам, онези хора, които само търсят материалните неща, техния пример, които искат само да изпълняват светските желания, каза, че той е такъв болен човек, който чеше своето тяло и той мисли, че за него има вкус, чешейки своето тяло. И така той има рани на тялото си. Когато той чеше тялото си, тогава той има за малко време лек, но неговото тяло има рани и кръвта излиза оттам понякога. Тези неща, за които човек желае повече, това докарва неспокойствие. Хората мислят, че нашата власт става по-силна или нашите групи стават по-силни. Те изкарват своя кръв от себе си. И Бог е ядосен от тях. Тази тема Бог разказва на друго място. Еламу. Светският живот е само една игра да изпълнявате своите желания. И така няма да получавате целта си, тази красота и гордостта над един на друг, и да имате повече пари или деца. Този опит, това е пример като един дъжд, където невярващите харесват този дъжд и след това става, тази реколта става жълта и най-накрая то става нищожно и най-накрая има наказание от Бога и също има прошка от Бога. И този съветски живот е само една измама за човек. И това е работата на вярващ, да не само за светските неща да върши и да не използва всичките си сили само за материалните неща. Той да търси как Бог ще се радва от него и да не харчи своя живот само за немислените неща. Това материален живот, имоти и положението, разказвайки на едно събрание, обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че толкова човек, колко той ще пази от такива неща, толкова неговите желания ще бъдат избъднати.
че човек, който има тези желания, то има огън в гърдите си. То има проблеми. Това е само спокойствие в този живот, когато няма такива желания. Повече желание за светските неща да нямате в своите сърца. Един човек на коне той отиваше, по пътя той гледа, че един беден човек беше, той нямаше дрехи да скрие своето тяло. Той имаше малки дрехи. Той питал на че как сте вие, о беден човек? Той отговорил, че онзи човек, че неговите всичките желания са избърнати, как той ще стане? Слушайки това този човека, как ти имаше, как са избърнати твоите всичките желания? Факир каза, че когато всичките желания изоставих, това означава, че моите всичките желания са избърнати. Той е каза, когато той иска тези желания да бъдат избърнати, тогава има проблеми. Когато уповавайки Бога изостави тези желания, тогава той има спокойствие. Това е спокойствие, че да има фокус, а да не болка. Болката не е добра в този живот и нито в следващия живот. Този живот се свърши един ден. Защото това е като лед. Ако ще пазете с дрехите или в сендук, най-накрая ще стане този лед като вода. И така живот ще свърши. Че каквото ще използвате да пазите живота си, това е истина. Че един ден живот ще свърши. И всеки ден има разлика. Има в света лекари, но никой не може да има вечен живот. Не може да пише рецепта, че човек ще има вечен живот. Или ще има толкова живот. Той каза, когато хората стават стари и някои хора идват да ги казват, че ти си млад, само 60-70 години, то дали това е живот? Те говорят така, но те са не хубави неща. Един човек, когато желае дълг живот, той желае само немислите неща. Те гледат кол след 60 години човек става стар. Много е късметлив, който да пристигне до 80 години и той да има сила. Но повече стават люди, те не вземат решения от другите и те нямат също светлина в разума си. И в такива стари хора, техните жени също стават жестоки с тях. И семейство не отнася към тях с добър начин, не им нахранят на време. И защото става, че когато той беше млад, той забравил смъртта си. Когато е млад, той мисли, че винаги ще стане така. Че тогава той върши грехове, най-наповече, когато той има разум, тогава той не може да върши нищо. Затова това младостта е едно благодат. Той разказва на своя приятел Шрампат. Каза, колкото желания вие имахте в своя живот, няколко са избърнати, но ако сте мислиш, че те бяха като вятър и те излизат от ръцете и няма нищо остава в ръцете. Само болка има от тези желания. Когато човек излиза от това спокойствие, то има проблеми. Това няма полза. Тогава човек мисли, тогава повече болка ще има за него. Това е пример за един разумен човек, че човек да мисли, че така да върви, както времето иска от него. Това живот, който той има, когато ще мине, това време е изминал. Тогава вижте, човек е когато в скука на майка си, колко се то има радост. Това е време като рая, но сега какво помне,
къде е това време? Това е изминал. Всички неща са за малко време. Затова, когато някой има ясни неща, има сила, има властта, той трябва да гледа тези неща. Че тогава няма време за него. Разказвайки една случка, една традиция, пише, че един цар вървеше, гледайки на няколко деца, той започва да плаче, че когато аз оставих това време, имам болки. Малки деца играят, той гледал, те нямат, те имат спокойствие. И така той мисли за своето дете, колко хубаво време беше. И царя също няма спокойствие и мир. Въпреки че те имат много спокойствие, че трябва да има чувства, че когато човек става стар, тогава има болки. Хората също искат той да умре, но преди той да умре, неговото тяло умира. Те гледайки старостта на човека, казва, че защо той е жив. Той каза за живота. Те зъбите излизат, очите не могат да гледат. Той става само едно щастество, неговото лице се промени. Такива болести той получава, че някои и хора само убиват. Това гледаме в света, така става. Това означава, човек не означава нищо, но когато той има младостта и сила, когато има пари, не иска да получава пари, тогава той забрави, че какво ще стане с него. Той иска да отиде далече от нещата, те приближават до него. Ако децата не са хубави, тогава повече болка има. Тогава той каза, че греших и така измина моя живот. И така той отива при Бога. Трябваше да върша добрини, а не човек да забрави на своя Бог. Затова много фараони и хамани бяха. Ако гледаме техния живот, те бяха много силни хора. И това означава, техна сила не им дал никаква полза. Тези власти, които сега имат, те били по-силни и могъщи от днешните власти, но те изминаха. Той каза, че той е разумен човек, който се обръща вниманието си към Бога, да мисли, че Бог е един. Няма равен с него. Ние с опит казваме, че нищо няма да даде полза на нас. Ако човек няма да се наведа пред Бога, никой не ще бъде милост. Когато има проблеми, никой не помага на него. Човек има хиляди проблеми и изпитания, трябва да помне, че няма друг освен Бог. Той е, който сложил обичта в сърцето на майка. Ако той нямаше да върши така, тогава майка също нямаше да гледа своето дете. Затова да не правите равен с Бога, така той посвети. Идолите има такива религии, хората правят тези материалните неща, пари, деца, сила, властта, така те правят тях равни с Бога. И така приятелство, както ви дадох пример, някои държави искат да уповават на другите власти, тези всички неща ще бъдат унищожени. Както Бог каза, че ада ще бъде място за такива хора. На едно място обещание Масия алейхи салам каза, трябва да помнете, онзи човек, който ще стане с Бога, Бог ще стане с него. И Бог, никой не може да измами на Бога. Ако някой иска да измами на Бога, той е един луд човек. Той ще измами на себе си.
красота на светските неща, така човек върши грехове заради тези неща. Бъдейки сляп, той излиза от човечеството. Не мисли, че какви неща той върши и как той да върши. В такава положение човек, когато няма измама от другите, това Бог как ще бъде измамен от такива хора. Но колонка на всичките грехове, обичта на светски неща. Сега мусулманите, които имат раздор, които те вършат най-големия грех, че това е желанието за светските неща. Спиейки, събуждайки, вървейки, сядайки, всеки момент те само имат болка за светските неща. Само болка има за материалните неща. Не гледат към гроба си, че ще влизат там. Те не. Ако те щяха да имат страх от Бога и да имат болка за религията, имаха полза. Това е работата на един вярващ, да не мисли, да няма болка само за светски неща, да поправи своя следващия живот и да получава обичта от Бога. Мислейки благодат, материалните неща да ги използва, но не трябва да ги прави идолите, а да не върви след тези неща. Бог е само онзи, който е нашия истинския Бог. Най-повече ние трябва да обичаме на нашия Бог. Обичта с Бога, така ще той стане богобоязлив и така той ще уповава Бога. Това е знака на един вярващ, че той най-повече обича на своя Бог, както Бог казва, че онези хора, които са вярващи, те най-повече обичат своя Бог. Обещания Масия алейхиссалату вассалам за обичта на своя Бог, разказвайки каза, трябва да помните, че Бог има много сила. Той не иска някой да прави равен с него. Бог е много силен и той е един. Не трябва да имаме обич, освен Бога в своите сърца. Вярата ще бъде спазена само това, че да не правим равен с Бога в обичта. Аллах, който е велик, той каза, това е знака на вярващите, че онези, които вярват, те не обичат някой друг, освен Бога. Обичта е само заради Бога. Който няма да даде това право на него, той ще има вреда. Всичките берекати, които вярващите получават, които те благодат имат, дали това само за обикновените молитви или с обикновени постия те ще получават, но няма стане така. Те обичат своя един Бог. Те само имат обичта на своя Бог, който стават на него, Бог става за тях. Те жетват своето същество по пътя на Бога. Аз знам тази болка, който този човек има, че той става далеч от такъв човек, че който беше до него като живот. Но аз имам сила за това, че срещу нашия Бог няма да стане някой друг. Моето сърце винаги казва, че ако ще обичате освен Бога на другите, където няма обичта на Бог, дали това е син или приятел или някой друг, той не вярва в Бога и това е голям грях. Така изчезва милостта и милосърдието на Бога. И така ще излиза неговата вяра от него. Това е милостта на Бога, това е благодат на Бога, че той прави такава положение, или иначе излиза вяра на човека от него. Затова един истинския вярващ не може да мисли, че обичта на светските неща
и ще бъдейки шахват ще стане пред него. Той ще има страх от Бога и той ще уповава в своя Бог. Това е много важно за един вярващ. Затова пророк саллалаху алейхи ва саллям каза да станете богобоязливи, така ще се молите с истински начин. Ако ще има обич и страх от Бога, тогава вие ще се молите на Бога с истинския начин. За истинския вярващ той трябва да уповава в своя Бог. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, ако ще уповавате в своя Бог, тогава ще бъдете благодарени на Бога. И най-повече един вярващ той благодари на своя Бог. Така трябва да стане. Онези хора, които с устата казват, ние сме благодарни на своя Бог, но за светските неща и за властта и за сила, материалните неща, те вървят след тях. Истина, те имат само светските неща, желания светски неща. Такиви материалните хора, разказвайки за тях, на едно място пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че ако синът на Адам ще има една планина за злато, той ще иска една друга планина за злато. Неговата уста ще бъде пълна само с прах. Когато той ще иде в гроба, тогава неговата алчност ще излиза от него. И така той каза, че Бог, онзи, който иска прошка от него, той приема неговата прошка. Има в живота време, трябва човек, когато върши грехове, той веднага трябва да търси прошка от Бога. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на един вярващ, разказвайки как той уповава в Бога, каза, че онзи човек иска, който с спокойствие и той се събуди сутрин и има храна за един ден. Той е спокойствие за целия си живот. Той е получил всичките благодати на Бога. Това е уповаване в Бога за един вярващ. Нека Бог да даде на нас това нещо, да имаме страх от Бога, а да не обичаме материалните неща. Нашия цел да стане обичта на Бога и прошка на Бога да получаваме и благодат на Бога да получаваме. Амин. И искам да връщам ваше внимание към тази молитва, както преди ви казах, че лидерите на мусулмански държави, те искат само материалните неща, които с действията си, освен Бога, правиха на властите, силните държави своя Бог. Те мислят, че тяхното развитие е свързано с тях. Америка, в Германия пише една статия в един вестник, че едно нещо, което има, че света, който мислеше, че Вашингтон е един пример за тях, или мислят това, или за себе си, те мислят, то е такъв пример, че ние трябва да вървим след този пример. Сега той не е такъв пример, защото сега Бейджинг, който е столица на Китая, това става пример и модел. Америка няма това място сега в света. Тези материалните неща са за едно временни. Сега има, днес има, утре няма. Затова мусулмани трябва да мислят, че който сега има президент Зовил, че Йерусалим да стане столица, Америка прави това, че може би така неговата връзка ще стане по-силна с Израил и той да има власт, но когато от Бога има наказание, тогава тези материалните приятелства и сили няма да ги помагат. Америка става такава работа, кога ще има резултат, Бог ще знае. Но мусулманите да воюват помежду си, в такава положение ще има повече
Затова трябва да се молим за мусулманския свят, Бог да им даде разум, те да станат единни и тези държави, които имат възможността да воюват помежду си, да нямат да стане така, и мусулманите помежду си, които има войни и хиляди и милиони хора са умираха. Нека Бог да им даде разум и да станат един народ, да свършат войни помежду си, че враговете на исляма да нямат да използват тези неща. И най-повече това ние да се молим, че мусулманите на онзи човек, който е изпратен от Бога, който е обещания Масия и Махди, да станат с него и бъдейки с него в този живот ще има мир и в следващия живот ще получават спокойствие и мир. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر